Как си? Добре съм, а ти как си? Еми, добре съм. И аз съм добре. Искаш ли да се разходим? Чудесна идея, ще се разходим. Хайде. Обаче, дали не е по-добре да отидем и да вземем дечицата си от градина? Добре, първо ще ги вземем и ще ги закараме някъде. Хайде, аз ще сляза първа. Добре, аз ще сляза втора. Сега отиваме да вземем дечицата си. Хайде, хайде, хайде. Чаровница, ти няма да дойдеш? Идвам, ето ме. Хайде, аз идвам. Хайде. Тръгвам първа. Ау, аз ще тръгна втора. Хайде да тръгнем двете. Защо не? Хайде, хайде, бързо. Хайде. Ти къде отиваш? Никъде, просто без да иска да проверя нещо. Браво. Така. Вие, значи, аз съм първата. Те са в една градина. Хайде да починем. Измина много път. Хайде. Ето тук е пейката. О, я ще дойда. И така. Какво ще си говорим? Какво ли правят дечицата ми? И нещо. Учат. Нещо правят. Сега. Дай да тръгваме. Хайде. Да не закъснеем да не закъснеем, че децата ни после се сърдят, ако ги вземем късно. Това е обида. Да ги взимаме все пак късно. Напред сме. Напред ли сме? Да. Понякога бъркам пътя. Даже мъжа ми казва. Аз ходя понякога и с розовка. Ами да. Понякога ходя с розовка. Искаш ли да летим? Чакай, трябва първо да почукаме. Чакай, тази градина не е тяхната. Отиваме в другата градина. Ето я нашата градина. Хайде. Бързичко. Идвам и аз. Хайде, идвам. Ой, аз идвам. Здравейте, милички.